Уважаеми зрители, смея да кажа, че онова, на което бяхме свидетели през последната седмица, последните няколко дни, аз от години, даже смея да кажа, от десетки години не съм бил свидетел на толкова, не знам как да кажа, дали нагла сделка, дали безпардонна, дали, както обича Веселина Томова да се изразява, изпливане в сората на зрители, слушатели, читатели и така нататък, и така нататък. Първо Варненски общински съвет взе решение на Георги Гергов да се платят 43 милиона лева за така наречена дупка в центъра на Варна. До тук нищо лошо, те могат да решат и 430 милиона лева да се платят, само че решението е тези плати, тези пари да ги извади бате Бойко от джоба си, както те обича да дава народна пара, така джоб пара има 1-2 милиарда всяка година да раздава джоб пара са. И не щеш ли, само 5 дни по-късно, светкавично, в сряда на заседанието на Министерския съвет, тия пари бяха извадени и бяха тропнати на масата, за да бъдат платени за тая варненска дупка, която там е от десетки години пък във Варна. Няма как да не потърсим мнението на Веселина Томова, варненката Веселина Томова. Веселина, кажи ми, бе, сестро, какво е? Кажи ми, дей караджата, както беше казал Ози там на Балкана, бе, какво става? То това па чудо, как 43 милиона ги изчислиха за една дупка, бе? Това някой беше казал, че и в Нью-Йорк, и в Лондон за тия 3-4 декара, ли? Колко е там, няма такива цени, бе? 4 декара и нещо. Ами, какво да ти кажа, аз вече то думи не останаха, пяна на устата не остана от това, което се случва във Варна и не само във Варна, в цялата държава. Само като начало ще дам един паралел, една алюзия за тези 43 милиона. Има под сурдинка, тук върви в бизнес средите, в определени среди, които така са свързани с сериозни инвеститори, че златното място на златни пясъци, така наречения комплекс Ривиера, в момента тръгва към продажба и цената под сурдинка, тя още официално не е така афиширана, е 40 милиона евро. Като всички сериозни инвеститори казват, че това е, разбира се, първоначалната надута цена и най-вероятно комплекса ще бъде продаден за около 20 милиона евро. Това е златна земя на златни пясъци, един изключително прекрасен комплекс Ривиера, който всички знаеме. И сега сравни това златно място за 20 милиона, грубо казано, да, нали, което може да се продаде, с тая, мога да я нарека смръдлива дупка в центъра на Варна, но какво като е в центъра на Варна, за която се отпускат 43 милиона, които да потънат, разбира се, в определен джоб. Нали се сещаш? Най-странното е това, че аз ще започна малко от по-назад, от това, че веднага след сделката започнаха и едни политически такива дивиденти да се вадят, политически коментари. Корнелия Нинова реагира много остро от страна на БСП, че са против тази порочна и престъпна сделка. И никой, абсолютно никой от нито една политическа сила не коментира това, че на практика аферата с дупката във Варна върви и тече от десетки години. Като в тази афера далавераджийски са овъртолени и сините, и СДС, от когато започва цялата сага, и БСП в лицето и на сегашния председател БСП Варна, Борислав Гуцанов, който е един от любимците на Корнелия Нинова и който има една огромна роля като бивш председател на Общинския съвет Варна в цялата тая афера с дупката. И никой не си направи труда да анализира далаверите, престъпленията, безобразията вършени. Защото това сега, което става като даване на тия милиони, е предшествано от изключително много престъпления. От борда на директорите на Търговски дом Варна, Търговски дом ЕАД Варна. Всичко това беше потулено. Просто защото аз, както винаги съм ти казвала и съм казвала и на твоите зрители, че във Варна прокуратура няма, полиция няма. Вметвам една скоба, че днеска ограбиха банкомат в сградата на КАД Варна, където се пощава полицейско трето управление. Ти разбираш ли за какво става дума? Ти разбираш ли за какво става дума, че банкомат е ограбен в полицейската сграда?
Просто го вметвам като скоба, за да ти кажа за каква кочена става дума във Варна. И тия 43 милиона, които се афишират, че община Варна с тях ще плати дела на акциите, т.е. на Георги Гергов, така ще си откупи акциите от Георги Гергов. Тук има една врътка, която обаче никой не споменава. И никъде тя не излиза, освен от думите на един от общинските съветници във Варна, Григор Григоров, който на практика хвърли бомбата и каза, че община Варна на практика с тези пари ще откупи дела акциите, които са 75% на брой в ЦУМ АД, другите 25 са на Търговски дом Варна, та ще откупи 75% акции на фирмата Пълдин Турс, която е на Георги Гергов. Оказва се обаче, че според общинският съветник Григор Григоров, Пълдин Турс е продадена на Слънчев ден месец преди да започне кмета Иван Портник от ГЕРБ да води разговори, нали, за да, така да се ще правим с тая дупка и с акционерите от Пълдин Турс. На практика община Варна гласува да се съгласява се с решението, нали, да се отпуснат 43 милиона и гласува да се откупят от фирма Пълдин Турс, която обаче вече не е собственик на тия акции. А освен това под сурдинка се говори, и това го казва в прав текст и общинския съветник Григор Григоров, че Слънчев ден пък е пред продажба, Георги Гергов продава Слънчев ден на фирма свързана с Делян Пеевски. Сега, естествено, името конкретно на Делян Пеевски, то няма никога да излезе. Или ще е офшорка, или ще е някаква друга фирма, това вече е друг въпрос. И така цялата врътка с това внезапно, спешно отпускане на тия 43 милиона лева става още по-подозрително и още по-отвратително. Има и нещо, извинявай, само една още малко, защото да, е много важно да се каже. Има и нещо много важно, което трябва да се каже, че на практика предисторията на загубата на община Варна в акциите си на този търговски дом, т.е. на дупката, популярно го казвам за зрителите, които не са запознати с всичките тия бизнес превъплъщения. Община Варна губи големия си брой акции поради абсолютно умишлено проспиване. И това става през 2004 година, забележи. Тогава община Варна, която има 45% акции в това дружество, умишлено проспива да запази дела си, след като се изисква увеличение на капитала на търговски дом. И община Варна трябва да внесе и ни смешни 6680 лева. Но парите са преведени след изтичане на крайния срок. Главният, т.е. юрисконсулта на община Варна, проспива, сеща и се защо, това да го направи в съда. И на практика така общината губи акциите си в търговския дом, които сега държавата плаща 43 милиона. Искам да уточня и държа да уточня, че по това време кмет е Кирил Йорданов, който в последствие от БСП кмет, от независим кмет, от поддържан от БСП, стана ГЕРБ кмет. И по това време юрисконсулта, който проспива цялата тая история, е Валентина Софрониева, чието име по-късно ще нашуми вече като общински съветник от ГЕРБ, като издигната като председател на комисията по собственост и стопанство. Тя нашумя и с едни взривови взривяваха и там под къщата бомби и така нататък. И беше една от така сериозните фигури в ГЕРБ по малко по-късно време. Сега вече така очевидно не е там и тихомълком се изниза от политиката. Това са врътките, които са свързани с всички политически партии. Само ни кажи, как се стигна до тая цена, какви са тия оценители, които са дали тая цена от 43 милиона и това не ми говори. Аз веднага ще кажа, даже тук ще прочета, защото това е свързано с цифри и искам да бъда изключително пунктуално точна. Значи, самия кмет на Варна ГЕРБ Портник възлага да се направи оценителски доклад и оценка на всичко там, дупката, акции, въобще какво има, какво няма и така нататък. И забележи сега, виж какво става, как надуват оценителският доклад, за да се изплатят много повече пари, отколкото трябва да бъдат изплатени. Давам само един пример.
Значи оценителите не ни, дето сме някакви гадове според Бойко Борисов и оценяваме код си искаме, нали така, по спомени на очевидци. Самите общинари в оценителският си доклад пишат, че мястото на дупката е 4522 квадратни метра. И там ще бъдат изградени 760 паркоместа на подземни гаражи. Забележи сега, един гараж, едно паркомясто е горе-долу от 12 до 15 квадратни метра. Нека да не е 15 квадратни метра, 12 да е. Като разделим тези 4522 квадратни метра на 12 квадратни метра, не се получават 760 паркоместа, както са описани в оценителския доклад, а се получават 377, близо два пъти по-малко. Значи 383 паркоместа по-малко става, от което в самия оценителски доклад пише, че тези 300, че едно паркоместо трябва да се оценява на 9000 евро. Да не би да е на два етажа, бе, да има се не види гаражи, да, и парк. Да, обаче стават много по-малко етажи на практика. Ага. И така от цялата история са надули 6 милиона и 700 хиляди лева, които просто няма как, практически няма как да бъдат изпълнени това, което е написано в оценителския доклад. И това е само един малък детайл. Ма не бе, акъла не ми го побира 43 милиона за една дупка. Разбираш, аз да имаше здание, да имаше сграда. Значи, тук става дума, че се купува земя за 7500 евро на квадрат. Ти като купиш една земя за 7500 евро на квадрат, каквото и да строиш отгоре, нали, деца вика, барака и павилион да строиш отгоре, за да спечелиш, ти трябва минимално да го продадеш по 10 000 евро. Аз не виждам кой може въобще да си позволи такова нещо и такава глупост. Но от цялата далавера ини хора си слагат в джоба ини милиони. Варна, ако мислиш, че някой ще направи... Аз не виждам кой ще го построи този въпросен гараж там и подземни гаражи и глупости на търкала, които там има и разкопки, доколкото ни е известно на нас, варненци, които още от оно време, когато са събори дупката, има такива геологически разкопки. Има и една реститутски терен, който беше върнат от съда. Изобщо е пълен батак. Пълен батак в годините, от който крадаха кой де мине и замине, защото години наред там пък имаше ини бараки и павилиони временни и не знам какви и не знам що, къде бяха раздавани, къде бяха давани потрошвети и така нататък. И нито няма прокуратура, по това време прокурор беше Пламен Иванов, един военен прокурор, който нищо не направи, полиция няма, ГДБОП няма, въобще нищо няма, да не говорим за икономическа полиция. И аз нямам думи. И това, както виждаш, ще се случи. Единственият, който може да спре сделката по закон, това е областният управител Стоян Пасев, който има законово право да спре решението на Общинския съвет, което вече е гласувано. Аз съм абсолютно убедена, че Пасев нищо няма да направи. И ще ти кажа в другото предаване, което съм ти подготвила, още една бомба за рибарското селище на Траката. Там пък излиза сянката на Томислав Дончев. И там излиза една изключително позорна роля на същия той ГЕРБ областен управител. Така че аз не виждам на практика как може всичко това да се отмени. Еми не, то формално е може би законно, ама... Да, формално може би е законно, обаче има ето такива недосмислици, които ако има, нали, има компир, нали, има спецпрокуратура, не да ми се занимава с някакви златни съкровища от 4000 глупости години преди Христа, дето никой не е направил експертиза, за да знае за какво става дума. И започваме да си обясняваме, човека им казва за подозрение, че са ментета и че са му изели матрицата, те ми обясняват, че били не знам какви, вероятно. Как ще е вероятно? Чакай се, Спец Гешев се изпъчи вчера, че са предотвратили сделка за 2 милиона евро, където в 4 човека остават в ареста, един от които Дансаджия, и че това било ценно съкровище, само че ти пусна материал с нощи, че това е менте.
Еми, аз пуснах снимки, които са от тези така наречени хилядолетни находки за 2 милиона евро, които няма да кажа откъде получих, но ще уведомя, ще кажа на другаря спец Гешев, който не можеше да различи 2 милиона евро от 2 милиона лева и се смееше, ще му кажа, че тези снимки не съм ги получила от улицата. Тия снимки ги получих от спец източник, от ДАНС. И същия този източник ми казва, че поне от половин година тия снимки обикалят интернет и с целта да бъдат продадени тия менти, така представени като големи находки. Нарочно са снимани върху разрока, във пръст, нали, така да дава вид, че е автентично. Е, извинявай много, никой не се е вързва от хората, които разбират за какво става дума. Нашите гешевци се вързаха, че оцени на 2 милиона. Как го оцени, бе? Аз сега ще само една скоба с едно изречение. Първото ми журналистическо разследване преди много години беше именно за подмяна на ценни находки в Златното Варненско съкровище и Варненския исторически музей. Тогава прокуратурата се самосезира във Варна и направиха едно много сериозно съдебно производство, защото аз така се докоснах и успях да изровя документи, където имаше подмяна, връщане от чужбина на изложби с други бройки и така нататък. Самите прокурори след това ми казаха, изключително трудно, почти невъзможно да се докажат тия хилядолетни нали, стари находки, експертизи и така нататък. И така и нищо не можаха да направят нашата панари от икономическа полиция Варна. И затова осуетиха работата и на прокуратурата. И знам колко е тежка една такава експертиза. Не можеш ти да излезеш, заловил си и на другия ден да излезеш, аз знам колко струват 2 милиона евро, аз знам, че са от 4000 години. Глупости на търкала. И той Илиан Василев, кого им каза, ми вижте в Google от кога е открит кадмия. Само, защото че той ясно... Тая сутрин, извинявай, тая сутрин археолога, който е спецтам съветник по съкровището, каза, че това, че е открит 1827 година кадмия, не значи, че преди това не е съществувал. Цитирам ти го. Да, е хубаво да е. Добре, по тая логика, че нещо като било открито 1827 година и ние не знаем дали не е съществувало, по тая логика аз мога да кажа, че не мога да бъда сигурна дали Бойко Борисов и спец Гешев не са съществували 4000 години преди Христа. Извинявам се много. Честно ти кажа, ако това се окаже фалшименто, това съкровище, аз вече не знам какво да... Трябва да ти кажа, че живот и здраве, да сме живи и здрави, то все ще дойде време и до дело, и до експертизи. И съм абсолютно убедена от сега, че това е менте. Да, може би има организирана група за такива, нали, менте, мошеннически истории. Да, сигурно има участие на Дансаджия. Обаче да ми обяснява, че това е автентично съкровище от 4000 години преди Христа, значи просто спец Гешев да си кадмира мозъка и най-накрая да се скри с тия пропагандни истории. Само че извинявай, не забравяй, че спец Гешев под мозъка малко надолу на врата си носи сериозен ланец, също от злато може да разбира. Ами може, прав си е, може и той да е с кадми. Знаем ли, утре ще ни каже, че е менте, за да не го декларира пред НАПИ, пред компира си, а Вера си Пламен Георгиев. Аз съм потресена от това, че превърнаха прокуратурата в абсолютен циркаджилък. И служби, и компири, и ДАНС, и ГДБОП, и всички влизат в един пиар, защото ако забеляза, Бойко Борисов, за да се измъкне от големите истории с убийството на журналистката и с натиска от Европа и така нататък, той това го спомена на брифинга заедно с, кой беше там, с Цацаров и с всичките. И каза, вие ще видите, ние намерихме на няколко хиляди години съкровище. И тия, за да не останат назад да угодят на Бойко Борисов, още на другия ден гръмнаха и почнаха да говорят и да плещат глупости, без да са минали експертизи и без всичко останало. Кому е това? Не работете тихо. Кажете, да, заловихме мошенници, правили нещо, ще ви уведомим по-нататък, като излядат експертизите. Що за цирк? Той Гешев е просто клоун. Ако ще да ме съди, не знам колко пъти, той просто се държи като клоун. Спирам те тук, ще ни арестуват, сестро, ще ни арестуват. Край! Цензура! Цензура! Сам вече модерен журналист и те спирам. Така че, уважаеми зрители, ние продължаваме обаче с темата за тая дупка за 43 милиона.